Битката при Сливница. 5 интересни факта за нея и как сме постигнали победа срещу държава с половинвековна армия. На 5 ноември 1885 г. сърбите навлизат в българските земи, но батареята на капитан Георги Силянов ги отблъсква. Българите започват контраатака, по нареждане на княз Александър I, и скоро сръбските части са принудени да отстъпят. На 7 ноември, след пристигането на нови подкрепления и в двете армии, сърбите достигат 40 000, а българите 32 000. Това е и решаващият ден в боевете. Българската войска удържа позициите си и дори успява да обърне хода на военните действия. Сливнишката битка утвърждава съединението на княжество България и източна Румелия по един категоричен начин, а младата държава показва на Европа, че е готова на всичко, за да постигне националното си обединение. Общо дадените жертви са 1800 убити и ранени от българската страна и 2100 от сръбската. Ходът на войната е напълно обърнат и българската армия преминава в настъпление, напредвайки толкова бързо, че само намесата на великите сили и по-конкретно Австрия предотвратява пълния разгром на сърбите. 3 март 1886 година, след войната е подписан Букурещкият мирен договор, който утвърждава съединението на България. Това е огромно постижение за една млада армия, лишена от старшия си офицерски състав. А вие научихте ли нещо ново за този велик момент за българската армия? Споделете в коментарите.